Продължаваме с спорт. Прекрасни новини от град Близон в провинция Газон, Южна Франция. Там се провежда големият турнир по художествена гимнастика и нашият ансамбъл покорява всички със своята грация. Вижте репортаж от тяхното изпълнение и после ще предложа директна връзка с госпожа Нешка Бобева. Видео? Раз, два, стоп! Поза! И музика! Уникално, покоряващо, сензационно. Това са оценките на чуждите специалисти. България отново е на върха на този спорт. Нашите правят революция. Не само със своя състав, но и по отношение на някои от уредите. Виждате, че сега те са наблегнали на лента от наденица, на дамаджана с вино, на чаши пленително, оригинално. Това е пореден триумф на хореографията на Нешка Бобева, която на моменти даже влиза като играещ треньор. А цялата хореография е една алюзия за това, че всеки може да дойде в нашата страна и да се напие като казак. Сюблимно, оригинално, неповторимо и вълнуващо. Прекрасно, наистина. И сега и обещаното интервю с Нешка Бобева. Ало, Нешки, виждаме ли се? Да, Николай. Госпожо Бобева, веднага прави впечатление, че в този спорт са настъпили някои промени. Например, броя на състезателите. Преди ансамбъла беше от 6, а сега са една прекрасна българска тройка. Да, кризата удари художествената гимнастика, за съжаление. Видяхме и някои промени в пола на състезателите. Абсолютно, вече имаме възможност да подбираме най-хубави момчета и това ни позволи така да върнем водещите си позиции и да бием рускините. Там Путин все още не разрешава мъжете да се влеят в този вид спорт. Нашите зрители видяха интересно съчетание с дамаджана и лента от наденица. Това някакви нови уреди ли са? Вижте, опитваме се да обновим художествената гимнастика. Бухалките, например, плашат чужденците и така не са добър имидж за нашата страна. С топката нещата също не вървят още от световното футбол в САЩ. Съчетанието с вино и наденица е едно ново, нещо прекрасно и разбира се не случайно. Всички знаем, че България е най-добрата така за алкохолен туризъм, затова така взехме този вид уреди. Имаме и съчетание с ракия и салата, с мастика и ериан. По този начин смятаме да привлечем още туристи. Надявам се да стане това нещо. Това е чудесно. Разбрах, че сте много заета по изборите. Така е. Тази година кандидатите за народна слава искат да използват художествената гимнастика за своите предизборни цели. Те вече няма да говорят, а ще танцуват за БСП. Подготвям съчетания с бюлетини за БСП. ГЕРБ предпочитат да танцуват с торбички за буклук. Пълни. Отгоре на всичкото. Това ще ме затрудни много. Ще изисква доста работа. А хората на Доган искат мащабна хореография с наргилета. Това също не е много лесно. По-сложно е обаче положението с жълтите, които искат композиция с царски имоти. Благодаря ви, госпожо Бобева. Очаква ни наистина красиво предизборно време. А сега и времето с колежката Секси Банова. Добър вечер и от мен, Секси.